10 въпроса с Герасим Заков. Кой ще спечели златната топка? Най-вероятно Меси. Кой е твоя футболен идол? Батистута. Кой е любимият ти отбор? ЦСКА. Роналдо или Меси? Бих казал Роналдо. Кой е най-трудният ти съперник като футболист? Жоа Карлош. А кой е най-добрият отбор също, когато си се изправил като футболист? С тяло, може би. Холанд или Мбапе? Мбапе. За или против ВАР? По-скоро против. Клоп или Гвардиола? Клоп. Да вкараш гол в последната минута или да направиш 3 асистенции важни в мача? Асистенции.